Намираме се на пътя между Мечево и Стара речка. Под мен отдолу, на 10 метра, се намира така наречения Булчин вир. А защо се казва Булчин вир? Това ще ни каже един човек в Мечево, на който ще отидем да гостуваме сега. Вече сме в село Мечево. А в тази спретната къща тук живее един мой приятел, който може да ни каже легендата за Булчиния вир. Нека видим дали си е вкъщи. Кажи сега, Дефо, каква е истината за Булчиния вир? Откъде вира носи това име? Ами първо да ти кажа, че това е съвсем истински случай, който вече се носи като легенда. Било е 1932 година. Дядо ми е получил повиквателна да ходи за пас. Вечерта преди да тръгне за пас, правят годеж с баба ми. Тука? Тука, в самото село, в тази къща, току-що направена, чисто нова за младоженеца, който ще отгледа домочадието си за по-нататък. Както казах, цяла нощ ядене и пиене. Сутринта чичото на брата на дядо ми опряга каруцата, качват се на каруцата и баба ми, дядо ми, брат му, другия му брат и още двама-трима с две каруци тръгват да го изпратят на гара Кесарово. Стигат до споменатото место. Точно има малко завойче, знаеш го това нещо. Точно излизат от завойчето, пътя е бил още по-тесен тогава. И отпред, тук е момента да вмъкна защо е село Мечево. Отпред на пътя, първо конете стопират на место, дигат предните крака, виждат вече и хората, които са по каруците, една мечка леко-леко по пътя. Мечево, Балкана горе, това е стара планина. Имало е мечки и то доста. Та не се знае и сега може да има, както се говори. Конете се оплашват. Или подплашват. Това сме го говорили много пъти, дали ти си литератор. Но така или иначе за мене подплашват, за тебе оплашват. С дигането на предните крака повличат каруцата в посока, но не към канарите, а към реката. Мал шанс. Нямало и тези мантинели тогава. И с повличането конете падат, каруцата и тя Тук е интересното, което баба ми го казвала много пъти и го е казвала на много мои познати, както и на тебе смятам, че си чувал. За фустаните. Тя това казва, понеже бях много нагизена, с едни рокли, фустани и с самото падане, падам, като с парашут, с краката надолу, роклите се разпънаха и леко бавно бум във вира. Вира е дълбок, той е някъде 10-11 метра, ти го знаеш това нещо, сега да изпетна на 8 метра, но тогава е бил много дълбок вира. А дядо ми, както е бил с брича, с тия войнишките дрехи, като пирон с главата надолу, пада и изплува. Баба ми като изплува от вира, хваща се за гривата на единия кон и излиза на брега. Дядо ми изплува, мал шанс, тогава са държали някакво оръжие като запасняци и изгубва, скъсва му се каишката на сабята. И той момента 2 дена плаща на някакъв от Стара речка, който се гмурка и наистина намира. Той заминава, пише си там каквото. Иначе загуба на оръжие, казармата. Точно така, но точно това е случая, защото тя като булка да изпрати съпруга си и конете при оплашването си, повличат каруцата и падат във вира. При подплашване. Оттам, да. Оттам е Булчин вир. Това е в най-краткия вариант. Друго да те питам. Защо Лазаровата къща? Това е друга, още по-стара история. Значи,
Дядо ми Лазар е дошъл тук от Македонско и е купил цялото место, тук цялата територия на село Мечево. И в последствие е довел цялото домочадие и те се заселват тук и почват да строят къщи и да живеят тук. Един вид той забива колчето на селото. Точно така. Той, да не говорим, че една десака злато е донесъл тук, а откъде ще ме попиташ злато? Ами, той е племенник на Илю войвода. И след като вече става там, те са много дълги истории, които не са за момента да се говорят, да нямаме просто време, но той с тази десака злато идва тук, купува цялото место и установява домочадието. И оттам... Съратник на Илю войвода. Племенник. И оттам, понеже тук са му били последните години в тая къща, да, разбрах. Това е и името на къща. Това е.